технически анализ на металите злато и сребро за 14 декември. Видяхме, че обявяването на новата програма за количествено улесняване в щатите не доведе до поскъпване на металите, което ме кара да мисля, че възходящият тренд все още е рано да кажем, че продължава. На графиката на златото виждаме, че от 1723.50 се развива нисходящо движение, което вече преодоля съпротивата 1700. И ако бъде, ако цената падне под последното дъно от 7 декември, което е на 1682.50, това най-вероятно ще означава продължение на корекцията, като вълна C от нисходящото движение започнало на 4 септември. Тоест, при този сценарий ще очаквам движение в посока надолу от порядъка на това между 4 септември и 5 ноември. В цената на златото това означава корекция до към 50% по Фибоначи, което се намира на 1662 и следващата подкрепа при 1646. Ако цената се успее да се задържи над тези нива и бъде преодолян нисходящия тренд на корекцията, това ще приема като сигнал за продължение на възходящия тренд на големите графики, започнал в средата на 2012. При метала, при среброто, поевтиняването е малко по-интензивно, като последното дъно вече е преодоляно. В сила е нисходящ тренд и докато това е така, натискът очаквам да бъде надолу към 38,2% корекция и към следваща подкрепа при 31,30 долара за унция. И тук критично ниво за бичия сценарий е дъното при 30,65 долара. И докато търговията се развива над него, приоритетно ще разглеждам бичия сценарий за формиране на възходящ тренд на големите графики. Потвърждение на този сценарий ще има при пробив на върха от първи възходящ импулс, който се намира на 35,42. Благодаря за вниманието, пожелавам ви успешен тренинг. Има резервация. Ама не съм го питал това.